Знаете, в един от мачовете срещу Черно море през сезона той получи травма в коляното. Левски успя да изкара топката от зоната, където имаше много сериозна концентрация на футболисти, но скоро постижно загуби тук Николай Златев. Много добре финтира Одир, посрещнат там от Асен Митков. И двамата са част от списка на Александър Димитров за проверките с Сърбия и Израел в края на този месец и началото на следващия. Мазир Суа намира Дери Косея в наказателното поле, той шутира, Вуцов спасява. Акция на варненци, която получи аплодисменти от привържениците. Много добре тук Дери Косей успя да овладее топката само с няколко докосвания, успя да си я заложи на си. Търдин получи достатъчно време, за да може да се спре на най-правилната опция. Опита на Патрик Мисович да хитрува тук не даде резултат. Дани Мартин има достатъчно време да реши спасяване на Светослав Вуцов. Ето тук пресеченото подаване на Дани Мартин. Естествено, имаше варианти пред Дани Мартин да продължи в ляво към Дери Косей. Но пък и Дани Мартин има и навиците на нападател, тъй като в немалко срещи е играл и като крило. Да, факта, че Даниел Димов го посочи за негов наследник е сериозна привилегия, но и сериозна отговорност. Сега какво прави Александър Колев? Можеше да изненада Пламен Илиев. Ето го и последния съдийски сигнал за първата част на Радослав Гидженов. 0-0 между Черно море и Левски, в което двата отбора по-скоро се надиграваха тактически, бяха предпазливи. Владко Дробаров и Виктор Попов в полузащитата, Васил Панайотов, Берк Бейхан и Мазир Суа малко по-офанзивен, по крилата Николай Златев, Уеслен и Дери Косей. Феновете на Черно море скандират победа, но към момента и равенство е достатъчно за Черно море с оглед на развитието на другия двубой между Арда и Лудогорец. Късо изпълнение от страна на Черно море. Виктор Попов. Ето го и неговото центриране. Сбърка в наказателното поле. Претенции за игра с ръка. На добра позиция изглежда Радослав Гидженов. Естествено ситуации, които могат да се проверят от ВАР. Какво може да прави Майко? Николай Златев, удар от дистанция! Каква възможност за Черно море! Той се опита да я спре по много техничен начин и бе път да я загуби. И да създаде много сериозни главоболия на Левски. А това подаване към Карл Фабиен е добро. Фабиен стреля от едно! Пламен Илиев спасява. Ние гледаме ситуацията още веднъж. Шута на Карл Фабиен и то с неудобния му ляв крак. Трябва да отчетем, че имаше и рикошет. Какъвто има и сега Черно море. Николай Златев. Удар сега към вратата, Вуцов спасява. Серия на Левски вече от 22 мача с отбелязано попадение. Докато Черно море не успя да се разпише миналия кръг, да кажем, срещу Арда. Сега много интересно решение от страна на Окене. Той изведе Александър Колев. Прекрасна намеса на Пламен Илиев. Засада. За да даде възможност пък Марин Петков пък е следващия ход на Хулио Веласкес. Атакуващия полузащитник вече е по екип. Николай Златев е фаулиран. Жълт картон за Одир. Начо с топката. И отново Одир. Марин Петков. Удар от дистанция. Това е един от специалитетите на Марин Петков. Но сме виждали далеч по-впечатляващи удари точно от това място за Марин Петков. Завършва сезона в топ 50 на клуба по участие. Марин Петков има 146 мача, а със своите 26 гола също влиза в топ 50, само че на стрелците в синьо.
Търдин към Макун. И отново Макун. Охене. Може би последен шанс за атака за Левски. Нищо такова. Радослав Гидженов дава последен съдийски сигнал. 0-0 между Черно море и Левски.